Давай, в момента още става. Стой. Дай подвесь все. Панова ли си? Да. Не, тук не. Тук не. Тук не. Тук не. Има и скалички. То не да, скали на същото място. Да, Давай. Еми чакаш да почне силното. Вече идва силното. Обърни се. Ръцете горе. Обърни се горе ръцете. Давай. Бутай я напред. Бутай. Горе ръцете. Горе ръцете. Горе ръцете. Спит малко. Горе. Гледай земята. Земята гледай. Земята гледай. Горе ръцете. Ръцете горе. Земята гледай. Горе ръцете. Ръцете. Те с ръце. Ей. Спит Дай натисни. дясно, дай дясно. Спит. Не бавно. Нещо пусни, бе, пусни! Пусни го. Пусни го. Нищо, аз го държа. Държа го. Държа го, бе. Силно. Силно е, ти направо назад надърпа. Видя? Чакай малко. Чакай. Не. Върви на кацалката.